Плесента е проблем на сградите с лоша топлоизолация. Появява се предимно на външни стени, във ъглите и над прозорците. За щастие имаме Саво, което решава проблема бързо, лесно и ефикасно. Ето тук имаме такава плесен. Сега ще видите нейната ликвидация. Тук трябва да напръскаме няколко пъти. Ще видим какъв е резултата след едно пръскане. Виждате ефект след една минута. Виждаме, че Саво действа ефективно. Ефект след 3 минути. Това е ефекта след 15 минути. Тук е достатъчно да се напръска още един път и ще стане бяло. Тук виждаме резултат след 2 пръскания. Тук имаме лека форма на плесен. Ще ви покажа веднага как реагира Саво. Виждате как действа веднага за няколко секунди. Още Саво не е изсъхнало, а има пълен ефект. Тук имаме проблем с плесен в детска стая. Обръщам ви внимание, че тук може да се регулира за широко пръскане и за далечно пръскане. В този случай ще пръскаме надалеч. Виждате ефект на пръскане. Това е ефект след 30 секунди. Виждате, че Саво започва да реагира. Това е след първата минута. Това е 5 минути след пръскането. Виждате ефекта след 7 минути. Тук виждаме краен ефект след 10 минути и проблемът е решен. Обикновено имаме проблеми с плесента в банята. Имам го и аз. Погледнете. Бързо решение за това е Саво. Ще напръскаме и след малко ще видите ефекта. Това е след 30 секунди. Виждате как Саво започва да действа. Виждаме ефекта след 2 минути. Напръскахме тук преди 5 минути. Виждате резултата. Виждате, че Саво е ефикасното решение за всяка домакиня.